Какво означава да си самоиздържащ се? Много хора разбират погрешно значението на думата самоиздържащ се. Защото мнозина си мислят, че да си самоиздържащ се означава да не разчиташ на пари, да не разчиташ на технология, да не разчиташ на никого, че трябва сам да се справяш. Така че ако мислите по този начин, то не разбирате израза да си самоиздържаш се. Ако не разчиташ на нищо от споменатото, ние го разглеждаме като изолация, а не да разчиташ на себе си. Това е начин да се изолираш от всичко. За нас да си самоиздържащ се означава, че имаме нужда да разчитаме и на себе си, и един на друг. Не можем да се изключим от нищо на тази земя. Ние сме едно. Така че не се отказваме от парите, използваме ги. Не се отказваме от технологията, използваме я. Използваме всичко като нормалните хора. Разликата обаче е, че самоиздържащ се означава, че не се опитваме да разчитаме на голямата система, на големите корпорации, на голямото толкова много, а повече се връщаме към себе си. И ако можем да разчитаме на себе си в четирите основни нужди – храна, подслон, всекидневни потребности и лечение, те са основното, при което можем да си помогнем и няма да е необходимо да правим всичко сами. Ако нашият приятел прави нещо по-добре от нас, например, не отглеждаме соя, защото нашият съсед отглежда органична соя и прави сос от соя. Така че не е необходимо и ние да правим сос от соя, не е необходимо да отглеждаме соя. Можем да купим от тях. Това е начинът да ги подкрепяме и наистина да разчитаме един на друг. А той взема семена от нас. Ето това е значението на израза да се самоиздържаш. Когато казвам себе си, нямам предвид само себе си, но всичко около нас. Така че да се самоиздържаш е начинът да направим живота си лесен, защото ако разчитаме много на нещо извън нас, затова не се чувстваме уверени, не чувстваме, че контролираме много нещата. Просто разчитаме на системата отвън, толкова отдалечена от нас. Не можем да направим нищо с това. Така че, що се касае до нас, използваме всичко, използваме парите, технологията, но го правим внимателно, съзнателно. Не го правим поради чувство или емоция. Не го правим, защото ни харесва или не. Използваме го, защото е важно. Защото е необходимо да го използваме. Например, като парите. Като нормални хора, ние използваме парите, не се отказваме от тях, но ги ползваме като инструменти, за да улесним нещата, за да разменяме, да е по-лесно. Но не използваме парите като сигурност, както мнозина ги считат, защото виждаме, че няма сигурност в парите. Инфлацията е много висока. През цялото време стойността на парите върви нагоре-надолу. Не знаем кога парите ще изпаднат в колапс. Смятаме, че парите не са сигурни. Защо да разчитаме на тях, вместо да разчитаме на природните ресурси? Защото, когато имаме природни ресурси, стойността им никога не пада, а винаги се покачва. Така че, вместо да пестим пари за сигурност, ние не го правим. А всеки път, когато имаме пари, купуваме земя. И когато имаме земя, спираме да използваме химикали. Не горим нищо в земята си. Не махаме клоните или листата, а вместо това ги добавяме. И ако продължим няколко години да го правим, нашата почва става плодородна. И имаме много храна, много микроорганизми, много неща. И можем да засаждаме дървета. Имаме повече растения в земята си, в почвата си. Под почвата има много корени, сладки картофи, корени на таро, отгоре има различни видове растения и такива, които стават за ядене. И по-високо в другото ниво на гората имаме плодни дървета, гори, бамбук, имаме всичко. Това е истинската сигурност за нас. Така че, когато мислим да се самоиздържаме, можем да разчитаме на ресурсите без чужда помощ.
Основното нещо е водата. Трябва да имаме собствен водоизточник, почва, трябва да имаме добра собствена почва, растения, имаме нужда от добри собствени семена. Трябва да имаме собствени различни разнообразни растения, дървета, зеленчуци, всякакъв вид храна, всякакви дървета, които да използваме за строеж, ядене или медицински цели. Ако имаме всичко това, то носи много повече сигурност от парите. Защото парите по всяко време могат да претърпят крах. Не знаем това, но природните ресурси никога не пропадат. Освен това, тяхната стойност винаги расте нагоре, нагоре, всеки ден. А стойността на парите всеки ден пада, пада, пада. Ето за това можете да видите как инфлацията е толкова висока на Земята. Така че, когато говорим за самоиздържане, това не означава, че трябва да сме бедни. Не означава, че нямаме пари за посещение при лекар. Не означава, че не можем да изпратим децата си на училище. Но когато и да помислим за самоиздържане по отношение на природните ресурси, никога няма да бъдем бедни. Но няма и да сме богати с пари. Но сме богати с природните ресурси. Можем да изпратим детето си на училище, можем да отидем в болница. Не се притесняваме. И в живота ни ще има по-малко страх, защото имаме храна, подслон, имаме лечебна техника. Имаме достатъчно пари да направим всичко. Самоиздържането е средството, с което да улесним живота си и да работим по-малко. Как да направим така, че да имаме всичко, от което се нуждаем в ежедневието си? Лесно. Не е необходимо да работим много. Ще имаме достатъчно. Това е въпрос на план и организация. Ако имаме добър план, ще го направим лесно. Самоиздържащ се означава да улесним живота си. Не работете толкова много. Имаме нужда да преминем през деня. Не работете твърде много. Спрете да работите. Върнете се към почвата. Нека тя работи. Нека природата работи. Нека дърветата да растат. Не е необходимо да форсираме растежа на дърветата. Те растат от само себе си. Самоиздържането е нещо забавно, лесно и сигурно. Повече от всичко на тази земя.